Эй, эй, чакай, чакай малко. Какво правиш в стаята ми? Помощ! Помощ! Не дай да викаш! Помощ! Не мърдай, негодник! Спокойно, няма проблем! Проблемът е твой буклук такъв. Защо си при дъщеря ми? Сбъркал съм къщата! И още как! Сгрешил съм! Сгрешил съм! Съдбоносна грешка! А така, бягай, негоднико! И кажи на уния, че няма да продавам! Няма да ни тероризирате!